Здрасти. Предполагам, че говориш за следния проблем. Ето сега ще използвам, ще включа, в момента съм настроил лаптопа ми да използва не външната карта, каквато имам, ами картата на самия лаптоп. Ще включа кабела, той е моно с стерео жак, това няма никакво значение, както ти казах. Просто ще ги ползвам и вградената карта. И дори няма да използвам на другия край на китарата, на кабела, изобщо няма да включвам китара, за да видя, че това няма връзка с нея. В твоя случай проблема с китарата, за който споменаш, кара допълнително шум. Значи, в момента съм заредил ревалвър на този канал и използвам вградената карта, която при мен е Sigmatel Audio. И ще чуеш, ще сложа само един осилвател и ще видиш какво ще се получи, при условие, че няма никаква китара в включена. Предполагам, че говориш точно за това. При един мой приятел абсолютно нетърпимо, още по-силно е. Като ако увеличиш гейна, нещата стават само по-лоши. Това преди аз говорех, преди да си купя външна карта, която за мен е си определено единственото правилно решение. Смисъл неправилно, ами наистина ефикасно решение, което ще премахне този проблем, а няма просто да го омалуважи. Беше като сложа noise gate в случая. Това реже определени честоти, които ти му кажеш над определени нива, за да премахна този шум. Значи в момента това е стандартният пресет. За да премахна изключително огромното, което слушам, трябва да дигна всичко на макс. И което афектира тона обаче, доколкото си спомням. Понякога може да се багира, не би трябвало да афектира това, тъй като това реже уж под определено ниво, т.е. когато не свириш. Ето, ако го изключа, ако го включа. И това е единия начин, който аз знам. Гитарник сигурно също има нещо такова вградено. А сега само за сравнение ще ти покажа. Ще включа, значи ще изчисти всичко тук. Обърках. Ще включа да използва картата, вградената ми, не вградената карта, ами външната карта. Ще включа в нея кабелите. И ще чуеш разликата. Ето и за звука. Така. Отварям ревалвъра. И слагам усилвател. Както чуваш, шума е съвсем различен, звука е съвсем различен. И го няма това шумящото. В случая пак има шум при мене, който се дължи на факта, че в момента зареждам камерата. Както каза и колегата и Карлос, монитори и всякакви такива неща, по които неща, по които тече ток, както аз писах, влияят. Ето какво става, като приближа жака на китарата близо до захранването на камерата. Защото в момента по кабела на камерата тече ток. Съответно избягвай всякакви зарядни устройства и подобни неща наоколо. Както и монитори и подобни и други. Въобще всяко нещо, което излъчва електромагнитни вълни, ако точно така се казва. И поне това са при мен проблемите. Ако говориш за този шум, noise gate, значи в случая мога да го премахна този шум със съвсем лек noise gate, между другото, който мога да го махна и само като изключи камерата, разбира се. Ето, без изобщо да вдигам никой от честотите си, седят на стандартния пресет. Ето, на минус 16 децибела шума почти не се чува. Мисля, че трябва много да усиля това, за да го чуеш. Всичко е. Ако е това, споменах вече, потърси за нещо подобно в китара, и какво е нещо друго, честно не си признаем, не знам. Трябва да помогне.